И така, здравейте хора от YouTube, аз съм The Razor или Man from Dark и днес съм решил да започна новата споредица на интернет. И тук ни пусна до една ферма, която ние ще превземем и нека да започваме. Нов съм в YouTube, имам 2 клипа качени, това ще бъде първата ми поредица и на която аз ще снимам. Снимам на интернет, на Minecraft, на The Forest, на Skyrim, на Deadpool, на FIFA и на много други игри. Някой път може и други хора да снимат с мен, някои приятели, но първи епизод ще го снимам сам. Ще да изляза пак от тук, че иначе ще ме подгонят, ще ме бъгна в къщата. Ляво, дясно, ляво. Къде е? Ляво, дясно, ляво, дясно, ляво. О, ляво. Малко ме изядоха. В момента се лигава просто. Това ще ми е от полза, мачетето. Да има газкан, няма газкан. Нищо. Ще го преживеем. Но поне да има бензин колата. Надявам се да има. Добре, ще мога да отида до моя град. Аз те му викам, защото най-много в него сме играли с мои приятели. Бяхме направили къщата в него и така. Може да се чува малко слабо, не знам. Коментирайте, ако е слабо, другия път ще видя какво е станало, ще го поправя. И иначе нищо особено. Това не че има нещо, да има просто тика. Сега лошо. Ще ме подгонят много зомбита. Да! Сега нам показва среден пръст. Нищо, чуваме към тази къща. Модерн, секси. Дали ще има раничка. Намерихме си пончо, но няма раничка. Така ли са? Има още работи, места за превземане, така че раком, таревица, не ги вземам, защото са развалени. И това сокче именно е годно за ядене, а то за пиене, де. Това ще ми трябва. Спота. Помня, аз ще се върна за гранула бара. Гранула бара в принцип дава повече от кенди бара, тъй че... Две зомбите много погониха и те им се стори. Не, едно е много. Просто е, че се обадил 2 пъти. Супер. Аз нямам пистолет, пък това ми дава патрони. Супер. На тази къща в един сървър си бях направил. Целявах върху тази къща. От тук има доста хубави работи. Примерно това ще го взема. Ще взема това. Това не знам, ще го вземах, обаче водата дава много. Така че вече имам доста хубава храна. Тук ще една бърза кола. И
Сега отивам да превзема кашоните. Първо да видим този зомбак. Играя на нормал. Не играя все пак на изи. Често казвам, няма стрес на толкова много. Но ми трябва раница. Пончо. Нали вече имам пончо. О, това армор ли е? Кой армор ще бъде много добре? Армор е, да. Това 45 кила, тече... Не, 4 тече. 1, 2, 3, 4. То... О, боже! Сега пак всичко се облака. Направихме го. О, добре, това ще ми трябва. Шпия. Не мога да взема. Оф, не бе, защо взел зеленчуците? Оф, трябва да спия водата. Майко, о, добре. И сега... Ей, че се пресаках. Бях разбил, ако знаех, че така имаше раница, но нямаш да го такова. И така, ей, поможи. Взем тази кола. Алфи. Бандаж ще го използвам. Сега, този пистолет не го искам. Видял съм го. Уф. О, yes. Блоуторч. Блоуторч, де. Ще объркаме. Умри. Все още нямам гащи. Много странно. Друг път първото нещо, което се намираме е гащи. Тук какво има? Това какво бе? What the fuck? За кой път го намирам? Не го знам за какво се ползва. Аз казва байонет. Добре. Байонет не ми трябва. Мисля, че е нещо свързвам с оръжие, ама аз нямам. Всеки клип от тази броя ще бъде по 20-25 минути. Ще направя поредица на Майнкрафт, но там сигурно няма да снимам сам. С някой приятел. Да, с един приятел, той в YouTube се пише XX Диамантения XX. Диамантения с 7, XX Диамант 7 Абе, там някакви простоти и те са пиши и те. Те са пиши и те. Те са пиши, те че моля посетете неговия канал и той няма много клипове. Сега, видим тук те загащи. Бяхте го шоу. Гащи. Те има забили от бусти. Тази синята повече ми харесва. Не че моята не беше синя, ама тази повече ми. Зомбак. Точно видео 50 метра. На супер, хипер, мега зрение. Още един колт. Точно ми е енергията. И леглото се намери. Перфектно. Е байонета. Не го дропна. What the fuck? Нещо явно ми стана.
Не ми трябваш бранече, сори. Ама... Айде ще го запазя. Случайно се намеря пушка някъде. Да. Ръгнах. Ръгнах. Фертилизер. Право на мен. Храниче ще ми трябва. Това за какво се ползва? Не знам за какво се ползва. Принципално за друго може ли да се ползва? Може би не. Да, както си мисля, колата ми беше повредена. Но там, където стоям да намеря газкан, къде ми трябва. Добре. Ще познаме. Туркичка, той е легнал да спи. Аз като го познам, скоро няма се събуди. Сега ще преведем сигурно тази база е там, може би играта е там. И може би ще свършвам с този клип в този епизод. И да съм сам и да не съм решил да си направя база. Хвърлям школата като луд. Ще ми яви. Нещо ми бърна листата. Да. Кончок. Много ме да бие. Къде ми е спринтовката? Ето. Че аз мисля, ще стая на място и тук те... Не знам. Ето с вода ще я преместя. Опа. Опа! Умри бе. Добре, за това ви говорех. Desert Armor. Скоро доста повече ме кефи. Охо. Само моля се да не е с малко патрона. След че там имаше милитари. Сега сме приблизителя. И какво е? Това е... С него мога да бия зомбитата. Как не се сечи. И така хора, след малко се връщам. И просто няма по-зелен клипа, защото програмата ми е такава, че не може. И след малко се връщам. И така хора, тук съм отново. Извинете, че не паузирам. Сега ще обясня. Снимам с Fraps. Той нали е оригинална версия. Просто Frapsa няма опция за пауза. Доколкото знам. Няма опция за пауза. И няма как да паузирам просто. Иначе... Виждам те. Гледам те. Теля се в главичката. Добре, какво е?
О, това ще ми трябва за пушката. Мисля, точно пък. Не. Байонет. Нет, байонет. Витаминс. Това ще ми смукне отровата. Виждам ви, гледам ви, да направим лошо. Не съври. Ще преинсталирам компа, само ще чакай малко. И те умряха. Какво чудно. Моля, напишете в коментарите, нали аз изброих някой ще снимам, но ако някой знае някоя друга, напиши в коментарите, ще видя дали ще ми върви на компютъра и ако ми върви ще се изтегля и ще я играя. Ще я снимам на нея. Някои приятели ми предложиха да снимам на как би се на Субнаутика или как се произнася. Аз не я знам точно. Това милитари болец ли? О, да. Милитари болеци. Окей, сега. Опа. Някъде зомби ли чух? Както да е. Сега. Окей. И вече имаме фулка. Мога да се наглася да е готова за стрелба. Спата. Нямам друго да ям, бе. Нищо друго не. Ама айде ще ги взема. Иначе нямам какво друго. О, тя смакова и вода. Иначе нямам какво друго да ям. Дали с тия панталони ще изглеждам по-добре? Не, с тия съм по-секси. Гледам по-голяма раница, защото в момента съм с Travel Pack. Най-голямата в играта, някой може да знаят, за тези, които не знаят, се нарича рюкзак. Зелена е на цвят, има 25 места, побира тежина от 17,5 кг, а има и друга, която според мен е равностойна на нея, просто има по-малко места, но има повече килограми. Събира. Тя има 20 места, обаче пък събира 20 кг, за разлика от рюкзака, и намерихме си очила за нощно виждане, но сега е ден, но трябва. Това какво е? Кролбар ли е това? Да. О, адреналинче. Ще ми даде живот. Оби! Я. И сега да видим тук нещо. Супресор. Ти за къде се слагаш сега? Аха. О, добре. Това ще използвам. Та вече смених всичко на пушката, без самата пушка. И така, сега отивам да продължим на друго място, да не ми свърши бензина. Ще имам 12% в 10. Сега ще продължим в предния град и да обясня защо наричам така. Нали, това е военната база. И градът до нея го наричам военния град. А пък и без той, в него той има една такава кула, така че прилича много на военен град. Военен град или града на военните, кой както иска да го наричам. Аз викам военния град.
си метнах колата. Добре. Тук също има вероятно да взема раница. Принцип те се намират или във военната база, или на такива коли. Но този път нямам късмет явно. Оф, за какво толкова високо се метнах, бе? Оф. Всякакво чупина се на краката и не мога да скачам. И старях се да издавам зоната, ама явно няма стане. Нищо ме страх ти. Това какво е? О, супер. Ще наспа. О, сокче, което не е развалено. Умри. Това какво е? Нещо. Шоколад ще го взема. И е развалено, да, окей. Окей, ама след малко ще трябва да се разтоваря. Тук има една раница, която никога не съм пробвал с колко места е. Раница от кожа. О! Този ми беше притиснал въгъл. Така, това са цивилянки, не ми трябва. Нямам пистолет, сега се намерих. Този пистолет е много хубав. Много обичам. Но сега ще видим да се го задържа. И ако го задържа, трябва да взема цивилян. Да си го пълни. Ама аз толкова много оръжие не ползвам, тъй че ще го дръпна. О! Мащо тук. Ето сега е цивилян болеца, няма да трябва начин. Пръчка. Честно. Дали да не взема? О, тези дали ще ми ходят. С джинсите. О, майче е по-яко. Кашпички, дъкнах ги. О, забравя проверя тази къща. Еленче. Не, да живи. Молди милк. Развалено мляко. Кой пича развалено мляко? Защо ще се обслужили в играта? О, супер. О, сега същата. И ако може да слагат по две раници, ако си намеря две от най-големите, ще имам 50 места. Тази пуска ти искам, брат, дай ми я назаем. Ще обеме много ма кефи. И брадва, трябва ми брадва. Да, бе, направо буза ми трябва. Трябва ми брадва. Ами. Хечо. Първо искам. Това ми е на макс. Може после като си крафтя честове. С честовете ми е нужно това да ми е на макс. Дори за малкия чест. Що за висока, бе? Сега. Лезиар. След той. Имунити. Окей. Ой, кера. Ме той е развален. Ей, дали ще ми ходи?
Ще видим. Не. Сино с сино ще ходи. Okay. Perfect. This is perfect. Net. Okay. Глас принтер се оказа. Добре, намирам си втора. Тече. Просто как да не съм добре. Храна имам. Колко искам. Нещо. О, магнум. И той не, и него няма го вземам. Нещо. Нищо. Къде? Гошо, тромбата. Сега, гънс. Това е много хубаво място. Може да се намеря нещо. Играм кирка, като се замисля. Риб. Момчета, кой рипва тук, бе? Това не сте написали. Кой рипва? Че аз може да го изкопая всеки момент. Безбечо. Кой още пак? Тая раница е по-голяма. 7 по зон е по-добре от 6 по зон. Добре, 6 по зон на земята. Окей, перфект. Да, бе. Още един бат. UTF, за първи път намирам байонет и то вече за втори път го намирам. До сега не го бях срещал. Много е гадно си това за наслаждане през деня. Искам пръстетите еленци да бях като зомбитата. Като ги видиш и те да бягат към тебе. Не не на другата страна. Добре, аз съм това, бе. Къде? Вау. Все едно то сказва вау и аз къде. Какво е? Пончо. Пончо-бончо. Пончо-бомбончо. Махни са. Как ли това е? Бас просто. Хубавото зомбитата не мога да плуват. Като съм на малко кръв, цяла влад. В принцип на мен рядко ще ме случва съм на малко кръв. Тъй че игра на нормал. Просто с игра ми е лесничко. Блоуторч. Къде? Как се беше бърнал на едно място? Това че от мен една супа с манджа. Окей, това търсих. Любимото ми оръжие. Това е за пиене, така че ще го изпия. Още един гаскан ли бе? 3 гаскана. Значи, че взема, ще напълня колата и после ще ги дръпна другите два. Да може да ми пълна количката. Ще не се това. Чак до там. После. Скулбак. Запомни скулбак. И още, че не можах да се намеря братва, но се надявам до другия клип да успея. Нещата, които съм вършил зад кадър, така да го кажа, ще ги обяснявам, когато започна клипа. Сега първо да се напия. Ето, аз съм гладен всъщност. Аз ще вземам той, поне ще ме смъкне с малко. И така, хора, това е краят на първи епизод от моят survival на интернет.
коментирайте, харесайте и се абонирайте. И ще се видим, когато се видим. Чао!